Купуваш си кола, платил си, подписал си документите, но тя все още не е твоя. Да, точно така. Дори да си платил парите и да държиш ключовете в ръка, колата официално не е твоя, докато не се регистрира в КАТ на твое име. Ето как да минеш безпроблемно през процеса. Как се прехвърля колата? МПС се прехвърля с писмен договор с нотариална заверка на подписите. Договорът може да бъде изготвен от теб или от нотариуса, който ще завери подписите. Важно! Ако колата е купена по време на брак, тя е съпружеска имуществена общност. Това означава, че продавачи трябва да са и двамата съпрузи. Дори в документа за собственост да е посочен само единият от тях. Какви документи са нужни за продажбата? Голям и малък регистрационен талон на автомобила, удостоверение от застраховател с посочена застрахователна стойност на МПС, квитанция за платен данък МПС за годината на продажбата. Не е задължително, защото нотариусите имат достъп до базата данни, но някой може да я поиска. Важно за купувача. След като се сключи договорът, купувачът има един месец да посети регионалния център на КАТ Пътна полиция по постоянен адрес и да регистрира колата на свое име. Защо е важно да се спазва срокът? Ако не регистрираш автомобила си в срок, глобата е 200 лева. Важно, казаното до тук важи само за автомобили, регистрирани в Република България. Имаш въпроси или не си сигурен в процедурата? Свържи се с KGK Law Firm, ще ти помогнем да минеш през процеса безпроблемно.